Здравейте хора, аз съм Марио Шиваров и днес ще отваряме тези 7 мегабокса и 42 стар дропа. Вау! Но преди да започнем да отваряме мегабоксове и стар дропове, разбира се, ще взема тия неща, които винаги ми ги дава. Също така, преди това, дайте един лайк, за да може аз да имам повече късмет и така да ме подкрепите и да се надъхам и да имам повече късмет, защото така просто ще имам повече късмет. Нека да започваме! Ще започнем първо с мегабоксовете. 3, 2, 1. Така хора, отваряме първият мегабокс от 7 мегабокса. 3, 2, 1. И сега ще го отворя. Бам! 7 неща! Хора, даде ни 7 неща! Даде ни 7 неща! Това е много добре! Това е много добре за момента. Добре, 15 блинк. Става. 84 голд. Добре. Много се надявам да е нещо хубаво. Добре, сега са най-нормални неща. 4 джема и още на третото. Още на третото свети. Хора, още на третото свети. Мале, това е уникално. 3, 2, 1. Бам! И какво ще ми се падне? Айде, падна ми се скин на Рико! Падна ми се скин на Рико, хора! Много го исках този скин и ми беше много тъпо, че когато мегабоксовете бяха се завърнали и можеше да вземеш 10 мегабокса, обаче трябваше да изпълняваш някакви мисии, даже над 10 мегабокса. Или не, трябваха ти 10 мегабокса, за да отключиш едната версия на скина, и това е другата версия, която за мен е малко по-яка и заради това и нея я исках и много се радвам, че го получих сега. Предполагам, че това ще му е стикера, защото да. Добре, това е много хубаво, този пин много ми харесва. И другия пин е, както предполагах, неговия. Добре, първият мегабокс е уникален. Вторият мегабокс, хора, вторият мегабокс сега ще бъде отворен. 3, 2, 1, бум! 3 неща. Жалко. Какво да се прави? What? Не знам, ама смисъл, не знам. Така, отваряме третия мегабокс. Вторият мегабокс изобщо не беше на късмет, но първият беше много на късмет. И сега се надяваме да получим нещо много хубаво от третият ни мегабокс. Сега ще натисна по екрана. 3, 2, 1 и бам! Бум! 4 неща. Моля те. Добре, 113 блинк. Това е добре. Не е зле, но е добре. Така. 3, 2, 1. Бам! Също. Добре, дава ни много хубави неща. Един джем. Моля те, един пин. Не! Хора, това беше уникално. Това беше уникално, което се случи току-що. Буквално получих 500 кредита. Това трябваше да, ако можеше и тия яки неща да светят, щеше да бъде много яко. Обаче не светеха и това беше много изненадващо и много ми хареса. Благодаря ти, Суперсел. 500 кредита и сме все по-близо до клан си. Така, сега ще отворим четвъртият мегабокс. Чакай, уекни, за да ме подкрепиш. Нали? Ще те изчакам. Давам ти 5 секунди, ама бъди бърз, нали? 5, 4, 3, 2, 1, край! Добре, благодаря ти, че ме подкрепи. Thank you. Сега се надявам твоят късмет
да проработи. Сега го отварям. И тър-тър-тър-тър. 4 неща. Дано да свети другото. Мале, 1000 коинс! Хора, 1000 коинс получих от един мегабокс, получих 1000 коинс. Мале, над 1000 коинс даже. Мале, това е уникално. Цъкаме още веднъж по екрана. Бам! И моля те, нещо хубаво, нещо... Блинк. Много ми харесаха тия над 1000 коина. И мисля, че това си беше доста добър мегабокс. Те всички мегабоксове са добри, освен, освен втория. Втория не ми хареса, ама все пак трябва да има някакви изключения. Тъй, че се надявам само това да бъде изключението. Добре, май 5-я мегабокс, не знам, забравих. Сигурно 5-я мегабокс. Ако е 6-я, 6-я. Пишете долу в коментарите на тая минута и секунда кой мегабокс ще отварям, нали? Ще го отворя на 3. 1, 2, 3. Бам! Не, 4 неща. Също аз съм имал 4 неща и не съм се ядосвал. Тъй, че няма да се ядосвам. Моля те. Мале, свети на второто. Хора, свети на второто. Хора, 2. Числото свети. Айде! Мале, много се надявам на нещо хубаво. 3, 2. Чай, абонирай се. За още късмет. Отиди и се абонирай. Спри видеото на пауза и се абонирай. Така. 3, 2, 1. Айде! Какво ми се пада? Май скин на Бу или... Да, това е скин на Бу. Мале, колко е як то скин на Бу. Мале, Бу ми е на над 25 ранг или на 25 ранг, тъй че ще го използвам, хора. Това е много хубаво. И предполагам другото ще е неговият пин, нали? Да, следващото е неговият пин. Добре. Още един мегабокс, мале, те колко станаха аз бях ви казала. Забравих колко са. Добре, но се надявам след този мегабокс да има още един мегабокс. Така. Моля те, супер силно, моля те, боже. Искам просто да получа нещо хубаво. Моля те. 3, 2, 1, айде! 5 неща. Добре, 5 неща. Това става. Добре. Така, отварям това. 5 джема, добре, най-високите, най-многото джемове, които съм получавал от мегабокс за сега. Добре, блинк. Моля те, свети на второто, хора, свети, айде, хора, свети, това свети, мале. Мале, дано да бъде нещо хубаво и нека да видим. Какво ще бъде? Скин на Франк, какъв скин на Франк е това? Това е скин, който Supercell казаха, че не е много хубав, но все пак е доста скъпичек скин, така че аз няма да го откажа. Той е някакъв пещерняк и... Да, той просто е най-нормален пещерняк. 3, 2, 1, предполагаме пина му. Да. Това си е неговия пин. Още един мегабокс, мале, още мегабокс, колко много мегабокса отворих, мале. Сега ще го отворя този. Хора, готови ли сте да отворя последния мегабокс? Така, дано да имам хубави неща от този мегабокс. 3, 2, 1, бум! Аз не го натиснах. 3, 2, 1, бум! 4 неща. 7 джема, повече джемове са. Минах рекорда си. Това е много хубаво. Така. Бам! Мале, колко много блинк, хора! Колко много блинк получих! Мале, много яко. Сега, бам! Добре,
Стабилно е. Моля те да свети, моля те, искам да свети. Така, ще го отворям като най-нормални хора. 3, 2, 1, старт. Жалко. Да! Иконка на Поко. Аз тотално забравих, че съществуват тези икони. Уау! Добре, тази икона наистина е яка, защото Поко няма такава икона в момента. Защото, нали, трябва да се спечели от мегабоксове и аз я имам, което е много яко. Моля те. Сигурно това е края. Бъгна ми се играта. Да, това е края. Това е края с тези мегабоксове. Така, хора, мисля да прекратя видеото до тук. Можете да изгледате част 2, която не знам кога ще я кача, обаче нямам толкова много видеа в канала ми, така че лесно можете да я намерите. Предполагам, лесно да я намерите, защото имам за момента малко видеа. В смисъл, имам много шортове, но видеа нямам толкова много. Така че лесно ще го намерите. Хора, благодаря ви, че изгледахте видеото до края. Ако видеото ви е харесало, може да сложите едно палче нагоре, да прасате този лайк бутон. Моля ви, споделете видеото с някой, ваш приятел или роднина, или всички хора, или просто някой човек, който познавате. Коментирайте, за да може колкото се може по-рано да кача част 2, където ще отваряме 42 стартропа. Можете да се абонирате, така също ще ме подкрепите, нали? И не забравяйте с камбанката, за да може да получавате известия всеки път, когато кача ново видео. А именно, когато кача втората част. Което ще бъде много хубаво за хората, които искат да видят втора част и просто не могат да ми намерят видеото, въпреки че имам много малко видеа. Нали, част 2 не могат да намерят. И да, това беше, хора, от мен. Надявам се да ви е харесало. Също аз го казах това. И да, просто мерси, че го изгледахте до края. Чао, чао!